Добре. Вариантите се изкачва елегантно. Да, имаш спуска елегантно. Знаеш, аз съм валка и така ще спия, докато има офроуд. Да, бе, ще спиш на офроуд. Нямам думи. Нещо се планира? Не. Първа. Оп, излез коловоза. Да, добре, не толкова. Давай, така. Верно си пекана. Добре си. Нисана го прескочи с отскок. Защо спря? Не изпирай тук на хората с уникални гумите. Има наляво. Само че оттам, за да преценим. Аз наистина сега ще спия. Лягам си, лекам да... Не, стой, че коловозът, това е плитък коловоз.